Над 50% от българските деветокласници са функционално неграмотни. Това показват резултатите от изследването на PISA. Това е международно изследване, което се провежда на 3 години из цял свят сред 15 годишните ученици. Целта му е да разбере как различните 15 годишни в света могат да се оправят в живота. И от чудо, ние заради нашата българска образователна система сме на дъното на Европа, поне от изследваните държави. Днес мой гост ще бъде Петър Велков, който освен учител по математика е един от експертите, които ще ни разкрият защо българската образователна система е толкова зле, както и какво трябва да се направи, за да отлепим от дъното и да се надяваме на едни по-добри бъднини, защото днешните 15 годишни ще плащат моята пенсия. Така че ако са глупави, на старини няма да мога да ям бял хляб. Но аз лично имам и план Б. Съветвам ви и вие да помислите за план Б. Какво трябва да направим? Да започнем да се грижим за спестяванията си още сега. Най-добрият начин да го направите, разбира се, като инвестирате част от приходите си в ExchangeBG и си закупите криптовалути през тяхната платформа. ExchangeBG, най-великият сайт за покупка на криптовалути. Това е прекия път към криптовалутите в България. Знаете, аз от месеци наред вкарвам по някакви малки суми в биткоин и в етериум. Още от март месец започнах тая година и залагайки на Dollar Cost Averaging стратегията, ето ги резултатите днес, когато биткоина вече отлепя и сякаш навлизаме в нов бул маркет. Инвестирал съм около 8400 лева, но портфолиото ми вече е 5600 евро, т.е. около 30-40% нагоре. Дали сега е късно да започнете да инвестирате? Нямам абсолютно никаква идея. Но ще започнете да вкарвате редовно малки суми и след това си купете хардуерен портфейл, не си дръжте парите по борсите, знаете, говорили сме го това. Аз ползвам Ledger, който в момента го няма. Така че цъкни линка в описанието и вкарай едни 200 лева, дето се вика в биткоин и в етериум. Или поне се регистрирай. Нищо не губиш. А ако имаш пари за забавление, може да отидеш на роста, който е утре, но тъй като е утре и няма много време и почти всички билети са продадени, има около 20 билета още останали. Да, естествено, че може да си ги купите. Но нещо друго, което правя, ще ви презентирам. Надкаст Reality Party е нещо, което аз организирам. Нали, ще кажете, защо ни каниш на Надкаст Reality Party-то? Това е подкаста на Неделчо и Тоджаров. Ами защото аз съм в основата на реализацията на това събитие, което ще бъде феноменално. Във военния клуб на 16 декември цяла нощ сме подбрали някои от най-добрите диджеи в страната. Диджей Акаша, диджей Скил, диджей Стойо, Симетрия. Разбирате ли, това са артисти, които през няколко часа ще се сменят и ще се грижат за вашето добро настроение. Ето така изглежда военния клуб, в случай, че не знаете. Цялата зала ще бъде на наше разположение. Всичко си организираме от нулата, разбирате ли? Ще бъде просто величествено. Самата зала на военния клуб е изключително красива, но освен това Electric Me е ни от най-добрите професионалисти в света, не в България, в света, ще направят 3D мапинг вътре на пространствата и ще бъде Instagram френдли, е меко казано за това, което ще се случи там. Ще бъде незабравимо преживяване. А ако не знаете кои са Electric Me, сега ще ви пусна едно клипче. Това са малка част от нещата, които Electric Me са правили и имат в тяхното портфолио, и тия хора ще направят феноменални неща само и единствено за вас, ако дойдете на партито, разбира се. Само гледайте за какво става въпрос. Гледай. Токио. Гледайте каква красота. Гледай. Това нещо ще го има във военния клуб, така че отидете на моя сайт, докато си купувате билети за роста, чукнете и някой друго билетче за Надкаст Reality Party на 16 декември от 9:30 вечерта до 4 сутринта. Ще бъдат и някои от най-известните инфлуенсъри в България, но важното е, че аз ще съм там, ще може да се насладите на моите танцовални умения, да си кажем хай-фай и в крайна сметка няма само последователите на Неделчо и Тоджаров да се забавляват. Що пък не и вие, които гледате моите видеа, да не получите достъп до това уникално събитие, а следващите 48 часа може да си купите с 20% билет, само тук, разбира се. Подбрали сме и някои от най-добрите бармани, които ще правят коктейли, ще има фотографии, различни изненади. Стига работа, дето се вика. Време е да се позабавляваме.
Така че отидете и си купете билет, а сега гледайте какви са проблемите на българското образование. Уважаеми приятели, вече сме с Петър Велков, който освен учител по математика е доста добър познавач на българското образование и проблемите на българското образование. Повода на това да те поканя, както и зрителите разбраха, е ужасяващата статистика, може би. А може би пък няма кой знае какъв проблем, както казват някои експерти с българското образование. Резултатите на PISA, които показват, че над 50% от българските деца са функционално неграмотни. Преди така да влезем в дълбочина на проблема, кажи няколко думи за себе си, все пак представи се, тъй като ние сме Фейсбук приятели, но със сигурност има много неща, които не знам за тебе, и да запознаем, дето си вика зрителите, защо трябва да ти имаме доверие. Благодаря, Любо, за поканата. Аз вече над 10 години съм в образователната сфера. През тези години съм вземал различни постове в сферата на образованието, в НПО сектора, в различни институти за прогресивно образование. Бил съм образователен директор на Софтуни в образователните инициативи на университета. Отделно съм обучавал учители в цялата страна и подкрепил. И доста години вече и като учител не излизам от системата през това време, така че да преподавам и напряко, да имам преки наблюдения и на терен. Отделно съм съветвал Министерство на образованието и други организации в сферата на образованието. Ти си учител по математика в частно училище. Обаче това може би е важна подробност, но първо, какво е това PISA? Аз признавам си, за пръв път разбрах в по-големи подробности тази седмица. Какви са тези тестове и защо са толкова важни? Да, много се радвам, че си разбрал, защото това е много важно да има тази гласност на този проблем, защото този проблем PISA още от 2000-та започва това изследване. То е международно, изключително реномирано, едно от най-реномираните в цял свят. На всеки 3 години се провежда. Радвам се, че си го разбрал, защото вече... Сред 15 годишните обаче. Сред 15 годишните. Да, прави се сред 15 годишните, защото се цели да се види малко преди децата да завършат 18 и като цяло да завършат образованието си, дали са пригодни да влязат в живота и да могат да допринасят за обществото и за държавата. Точно за това е избрана тази възраст. Това е ключовия сублимен момент да се оцени доколко дадена образователна система, защото се прави в целия свят, доколко допринася да се подготвят хората, децата, за това, което предстои в реалния живот. Тя замерва в 3 области, по принцип се прави. Това е в математиката, математическата грамотност, четивната грамотност и в природните науки. Това са 3 по-общи сфери. Но тя ни дава информация и за медийната грамотност, дава ни информация за финансовата грамотност, т.е. са ключови неща, които виждаме в нашето общество и дават обяснение, резултатите, защо вярваме толкова много в конспирации, както и ти много обръщаш внимание на това. Преди да стигнем по-конкретно до резултатите и какво всъщност означават тези резултати, аз като в сутрешния блок всъщност да кажем на хората, да покажем някои задачи, които ги има в този тест. Тук в студиото на Нова, където съответно ти също беше част от този разговор с няколко експерта. Това е задача, която има в този тест. Точно така. В последното издание мисля, че даже на теста беше тази. Значи, отдясно виждаме тук един голям триъгълник, в който има по-малки триъгълничета, сини и червени, и въпросът е какъв процент от триъгълниците са сини. Сега не знам дали има нужда да обясняваме на хората как се решава тази задача. Единствено нужно да покажем на хората, да дадем акцент, че не е идеята тук да смяташ точно процента. Да. Идеята не е да си калкулатор, в който да изчислиш до последния знак отговора, а да се ориентираш. Да можеш да се ориентираш в задачата, да видиш броя червени, да видиш броя сини, да ги се отнесеш едното към другото и да видиш, че процентът е под 50, защото имаш 3 отговора, които са над 50 и равно на 50. И директно без да смяташ, ти можеш лесно да знаеш, че верният отговор е първият, защото са под 50%. И ако ползваме тази задача за пример, от това, което разбрах, аз всъщност PISA измерва това как децата могат да мислят и да се оправят в живия живот. Точно така. Аз така го простих в моето интро и се оказва, наистина звучи много плашещо, че над 50% са функционално неграмотни.
Първо, то функционално неграмотност е като някаква болест. Можеш ли да кажеш да дефинираме какво означава малко. Да си функционално неграмотен? Функционално неграмотен означава да не можеш да разбираш това, което четеш, да не може да го прилагаш, да не може включително да боравиш, да си прочетеш листовката на лекарства и да разбереш какво трябва да следваш в тази листовка. Това е типично за функционално неграмотен човек. Да не може да направиш избори базирани на данни. Таблици, примерно за колко би ти струвало, ако купиш този автомобил или пък други автомобил на база разхода на този автомобил, на другия автомобил, да си направиш такива елементарни неща, свързани с това да си успешен в живота. Да можеш да прецениш по дадени критерии кой е най-бързият маршрут, кой е най-краткият. Такива ключови неща за живота, това мери функционалната грамотност. Сега аз тук още една задача пак да илюстрираме. Не знам дали е вярна, но намерих някъде в интернет, че това е пример на такава задача. Ако имаме един скейтборд, който целия струва 82 или 84 лева, примерно, той се състои от дъска, колела, там разни други части. Както пак е в таблична форма. Да. И имаш на базата на тази таблица, след това имаш няколко въпроса. Ако трябва да си сглобиш скейтборд, който да струва възможно най-малко пари, колко би струвал, съответно колко, тук вече отиваме в по-сложните неща, колко варианта, ако имаш само един от това тръкс, не знам какво трябва да означава, но това е само един вариант, а от другите неща, от дъска, колела и така нататък имаш по няколко опции, колко различни скейтборда можеш да си сглобиш. И такъв тип задачи, предполагам, има в този тест, които наистина защо е важно да ги знаем тия неща. Да може да си правим някаква средна сметка, да работим с проценти. И защо това е важно? Точно живееш живот, както ти каза, защото това го правиш. Теб ти се налага да оцеляваш по този начин, да правиш тия избори ежедневни и за да си успешен човек и да посъществуваш, защото пак казах, това с листовката е много опасно, нали? Ти ако не можеш да разчетеш листовката, това касае и твоя живот, нали? Твоето здраве. Така че това са изключително жизненно важни неща, които ти посредством анализ и синтез на най-различни умения, ти трябва да взимаш тези решения. И това е нелепото, защото някои хора атакуват PISA, че тя не мерила това, което ние учим. Нали? Не е пригодена за нашата система. Тя PISA мери универсални умения и нагласи, а не предметното знание. PISA така направи тестът, че ако има предметно познание, което ти трябва да знаеш, примерно, коя си планета на колко хиляди километра, някаква такова фактология, тя ти я дава PISA тази информация. Ти трябва да я използваш, нали, за да стигнеш до решението. Българската образователна система, пак максимално опростено, зазубряме някакви неща, обаче не развива децата да мислят. И след малко ще дадеш и ти примери, предполагам, и аз видях за някои от страните, които имат високи резултати, каква е разликата с българската образователна система като Естония, да речем, която е с най-висок резултат в последното изследване. Това са данните, изобразени на една такава карта. Това е в Европа. Колкото по-тъмно синьо е, толкова по-добри са резултатите и съответно колкото по-червеничко е, толкова по-зле. С просто око се вижда, че в Европа ние сме единствено по-добре от Република Северна Македония, Косово и Албания и Черна гора, нали, с малко. Все още водим на Черна гора и долу-горе, не долу-горе, а сме едно към едно с Молдова като резултат. Но от Европейския съюз сме най-зле. Да. Нали, тук Беларус и Русия по обективни причини, предполагам, те не участват в тези измервания. Сега, как ти разшифроваш тези данни? Това е по-важното, наистина. Какво стои за тези данни? Защото хората виждат някакви 425, 480 точки. Нали? Да, и това е в Европа, ето го и в целия свят. Където тук са още по-скандални нещата. От 80 държави ние сме на 49-та позиция и се вижда, че държавите, които сме свикнали така, че имат по-добър стандарт на живот, всичките са с много точки пред нас. Значи виждате какви са лидерите. Тук те са около 500, ние сме в долната граница на 400-те. Точно така. И ако за хората това е просто някакви 80-100 точки разлика, ама тези точки разлика се равняват на години изоставане в развитието. Представете ли за какво говорим? И това на децата ни, нали? Затова това е толкова ценно. Нашите деца са
години назад спрямо най-добре развиващи се държави в своето развитие. Другото, което е притеснително, ние вече 22 години, откакто се провежда ПИСА, си говорим едни и същи неща и наистина България постоянно е в около 50%. Какво е плашещо сега? Че минахме вече над 50% и че ако сравним примерно сегашните 15 годишни в България спрямо 15 годишните 2012, те са една година назад в развитието. Представяте ли си? Ние вместо да прогресираме, ние регреса е плашещо. Ето е тук още една статистика, която съм изкарал на база на резултатите. Това е в трите направления. Четене с разбиране, математика и природни науки. От 2003 явно, между другото 2003 явно нашия е бил първия набор, който е участвал в тая класация, защото аз съм 88, точно на 15 години тогава съм бил. И се вижда, че вървим на зле. Тук отгоре тази оранжевата линийка всъщност са средните резултати на, как се казваше това, че се го забравям? Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Тоест ние сме значително по-зле от средното ниво. Абсолютно. И проблема е, че май не искаме да си вземем поука. Не искаме и ако някой каже, ама то, нали, други атакуват изследването по линия на това, че ние имаме много добри, нали, деца. Да, ама ПИСА и това замерва. И тук нещо, което много, нали, не се лансира по медиите, е другия проблемен фактор, който е, че в България едва 2-3% от всички ученици са в най-добре справящите се в изследването. Което е колосално зле, защото в другите държави този процент на най-добре представилищите се е в пъти по-голям. И това е другия проблематичен елемент. Тоест при нас и най-добрите не се представят на достатъчно добро ниво. И дори има едно сравнение, че 20% най-добри при нас заемат 20% най-лоши резултати, ако ги сравним с най-добрите. Разбирате, нашите най-добри 20% са най-зле спрямо най-злето в успешните държави като Швейцария, Естония, нали, Ирландия и така нататък, което е много плашещо. Ето тази статистика, предполагам, че точно това илюстрира тук. Това са топ перформансите, лоу перформансите в България са средно 54, 31 средно в другите държави. Нашите топ процента са топ добри резултати, 3% в сравнение с 3 пъти повече, тук над 3 пъти, тук в природните науки над 7 пъти. Преди да поговорим по-конкретно за проблемите в българската образователна система, още малко ми се иска да разгледаме за статистиките и, нали, да ги анализираме през това, което ти знаеш, защото видях още така една статистика и тя е, че в България има огромна разлика в учениците, които се справят добре с тези, които се справят зле. Защото в крайна сметка, нали, смисъла на образованието е да средно да няма такава разлика от тези, които нямат пари, така да се каже, с тези, които имат пари. А в България се случва точно обратното. По социален статус, ако си беден, общо взето си и тъп. Социално-икономическия статус, най-фактора е най-голям при нас, един от най-големите в целия свят. Да. Ето тук това е от 2018-та, пак аз много не разбирам честно казвам тая графика, но съдейки тук отстрани жената, каквото е написала, България, most segregation of low status. Точно това е другото плашещо, че при нас социално-икономически фактор има най-голямо влияние. И то е наистина брутално това, разликите в представянето. Едва 9% от тези, които имат социално-икономически проблеми, успяват да прокопсат и да достигнат до някакви нормални резултати на това изследване. Това е изключително нисък процент и хората, нали, си казват, ние почват да се оправдават с това, че имаме нали, хора от малцинствата. И първо, резултатите в България не са причина само заради това. Така направено дизайна на изследването е, че да има дори 15% от училищата да са от София и 30-40% да са така или иначе от областни градове. Тоест изследването не е направено така, че да е представително. Не е само
примерно да са отишли в някои училища, които има повече голям сегмент ученици от ромски етнос и с това да се оправдаваме резултати. Значи те са изследвани над 6100 ученици, доколкото видях, от 202 училища, точно, което е доста така... значима извадка и тя е направена професионално тази извадка. Да, това са някакви хора, които от десетилетия го правят това нещо. Над 20 години, да. И пак да кажа за хората, защо е важно? Защото сравняваме децата, българските деца с целия свят на базата на това колко добре може да се оправят живия живот. И ние сме много зле. Така че това е крайно обезпокоително и аз затова се радвам, че прие тая покана и на мене да ми разясниш повече. И дет свика, надявам се повече хора да го гледат това нещо, за да разберат, че нещата имат нужда от сериозна промяна. Сериозна промяна и само да довършим за предното нещо, което ти каза, което е много важно. Важно е масата в България. Средното ниво да е много високо. Точно това е проблематично, защото някой си казва, ама те от етноса, нали, проблема е само етноса, ние добре се справят децата. Ама ние живеем в едно общество и то не може да просъществува, ако има деца, които се справят изключително зле и общество, което голяма част от обществото се справя зле. За да е добре на общество, трябва средното ниво да е много високо, за да може да се изкарват висок брутен вътрешен продукт, да може да се развива и пенсионната система, да се крепи, за да има функционално грамотни хора. Няма как да разчитаме някакъв процент малък от българите да се справят добре. Тогава цялото общество се справя зле. Включително това се обяснява и с голямия спад на най-добре представящите се ученици. И там също имаме спад. Точно защото редица изследвания имат, че това не работи. Не може малък процент хора да се представят добре и обществото да е добре. Тоест, нали, тая кълка, че имаме ученици, които печелят редовно златни медали на олимпиади по математика, няма какво да лежим на нея, защото те ще се оправят тия деца, най-вероятно ще отидат в някои от най-добрите западни университети. Да постигнат страхотни нали, постижения. Те са радост най-вече за близките си и тупане в гърдите, нали, за нас, околните. Но те няма как да допринесат за нещо значимо на ниво общност и общество. Въпросът е, аз в моя анонс казах, че тук обаче няма да има кой да ни плаща пенсиите. Така че... трябва да си изработва. И добре, значи резултатите показват много сме зле. Категорично има много безпокоителни неща. И те са пример, че цялата ни образователна система има нужда от радикална промяна. Това го чух пак от една жена, която беше учител, забравих името, но едно интервю гледах. Имаме нужда от промяна. Тя дори каза, че в Германия преди години са имали такъв проблем. Пиза ефектът го наречка, пиза шок. И това е 2001 и 2002, ако не се лъжа. Тоест на база изследването на резултатите, те разбират, че ние имаме проблем в нашата образователна система. Ние трябва да се хванем да го оправим този проблем. А не просто 5-6 дни и една седмица да си говорим по медиите колко сериозен проблем има и всичко да затихне. И наистина го правят, защото резултатите им се променят. Добре, дай да видим сега тогава какви са конкретните проблеми в българската образователна система. На мен ми се иска да започна с една от мерките, които чух на последните дни, след като фактически ние сме на тези трагични резултати. Една от мерките, които предприема Министерството на образованието е да въведе входно ниво за деветокласниците, разбрах. Обаче тук тънкият момент е, че всъщност що го правят, защото най-вероятно именно деветокласниците са тия, които се явяват на този тест и едва ли не пак да хакнем системата, за да може тук да им налеем малко преди теста някакви знания и да си дигнем изкуствено резултатите. Добре, това не е ли абсурдно? Първо, така правилно ли го разчитам това нещо? Със сигурност правилно разчиташ това, което беше комуникирано. Тоест един от големите проблеми на настоящото министерство, специално екипа там е, че не комуникират правилно, защото наистина това е част от заложените от тях мерки и последното лансирано. Общо взето те лансираха отзад напред най-важните неща в общите линии. И наистина звучи така, все едно да подготвим учениците да се представят добре на този тест, което никоя държава не подготвя ученици за теста, а ги подготвя да мислят и да развиват тези умения, защото са важни. Ние не учим за училището, както е казано, а за живия живот. Нали? Особено замерване на вход, нали, много може да се критикува тази идея, защо тя, нали, не е работеща до толкова. Това е част от точка 7, 8, 9, 10 от
от процеса на промени, замерването. То е изключително важно. Как замерваме, какво замерваме, но по-важно какво развиваме, нали, в тези ученици. Кои са най-големите проблеми на образователната система в средното образование, да речем? Нали? Точно това, за което в момента говорим. Но то от средното се отива след това и в висшето. Да, точно така, да. То кадрите, то ясно, проблемите се пренасят и даже се задълбочават. Да. И възможности за промяна са да тръгват отдолу още, защото после стават много по-трудни. Проблемите, всичко, което, двете движещи неща на системата е кой преподава и какво преподава. Под кой преподава следват въпросите с кой влиза в образователната система, как влиза, как се подготвя този, който влиза в образователната система, с какви умения, нагласи и познания излиза от образователната система, как се подкрепя този човек, който влиза в образователната система и целият път, после по последваща квалификация, преквалификация и подкрепа на тези хора, които преподават. Тук мога да обърнем внимание на много ключови неща. Дай да започнем с кой влиза и как се подготвя. Точно така. Кой влиза и как се подготвя. Това е ключово и в България, за съжаление, учителската професия не е реномирана професия. Това е свързано с един разпад на обществото, което имаме десетилетия вече. Не се цени тази професия. И то дори и преди са влизали хора, които не са влизали каквото друго не са успели да влязат. Престижът е нисък. Благодарение на увеличеното заплащане през последните години се повиши интереса за влизане. Т.е. да станеш учител. Да. Защото заплащането е задължително, но недостатъчно условие ние за да можем да имаме за да можем да почнем да решаваме проблемите в образованието. Нали? Без високи заплати няма как да привлечем младите хора. Ние не просто трябва да ги привлечем, първо да привлечем най-качествените хора. Много е важно, това е едно от ключовите неща в повечето държави, в които имаме успешни резултати. Сингапур, примерно, е една държава, която е винаги е била в последните години в топ перформансите, в най-добрите. Аз тук съм, ти докато говориш, азиатските. Това е статистика пак с друг тип, на най-добре представящите се, като дори те са изкарали, имат средно за Съединените щати и там по различните етноси, раси, как се казва, азиатци, US Whites, US Blacks и така нататък. Та ние сме, ето тук, пак сме на дъното в цял свят. Да. И Сингапур е едно от нещата, които правят и като цяло държавите да привличат най-качествените, най-мотивираните хора. Там са намерили начин, още когато влязат в университет, например, те са държавни служители, назначени като държавни служители още в университета. И там това е нещо престижно, нали, ти да си държавен служител. Тук знаем с какво се свързва, нали, държавния служител, като връзка с професията. И заплащането на много от тези държави е високо. В Естония, между другото, не е много високо заплащането на учителите, въпреки че се представят отлично. Затова казах, че то е задължително, но не е достатъчно условие. Нещо тук, преди да почнем да записваме, каза нещо друго фрапиращо, че започват учителите, има повишен интерес след като се дигнаха заплатите последните години, но всъщност огромен процент от учителите се отказват година, 2, 3 след като се започнали. Защо е това? Точно така. Над 90% през първите 2-3 години 90%. Отпадат. Да, едва 10%. Представете ли за какво говорим? Така че този наплив, който на места има, който вече има за интерес по-скоро, първо е свързан с ниско качество на хората, които проявяват този интерес. Буквално некомпетентни хора, с които нямат уменията, които искаме да развиваме в децата, кандидатстват за тези процеси. Да. И от тези, които влизат, едва 10% остават в системата след първите години. Защо се случва това? Тук идва проблема на системата вече. И проблема на следващия елемент е как подкрепяме тези хора, когато влязат в системата. И колко бюрократични изисквания има към тези хора. Аз слушах наистина в много интервюта, че не се подкрепят достатъчно младите учители и викам, добре, какво значи да подкрепяш младите учители всъщност? Какво означава това? Тъй като съм се занимавал и с това да подкрепям млади колеги в системата, като под млади колеги понякога то не е само до възраст.
То има хора, които голяма част преквалифицират и решават, че искат образование тяхното призвание, което са решили да се прехвърлят в него, защото преди не са имали смелост и други причини да са там. Така че млад учител е и нов учител, който за първ път влиза в система. Ами много е важно той да получи подкрепа на терен, т.е. да има човек, който реално да го подпомага, защото на МОН на разписките, нали, разписаните процедури има такъв човек на теория, който да е до този човек, който да му дава обратна връзка, да му помага в планирането, да му дава обратна връзка за инструментите, които ползва, да му влиза в часовете, да ги наблюдава и после да рефлектира заедно какво е сработило, какво не, да му помага в цялата бумажна бюрокрация, която трябва да се премахне в крайна сметка. Нали, това е другото на системно ниво промяната, защото към учителите има страшно много бюрократични и административни изисквания, които отнемат огромна част от ресурса, който може да бъде вложен в конкретни дейности с децата или в планирането на конкретни позитивни неща, които да се правят с тях. И този човек може да му помага и в това, докато не се изчистят тия бюрократични най-вероятно и някакъв психолог, който да се справя с стреса. По принцип, на мен майка ми и баща ми са учители по физкултура от, не знам, може би 35 години, нещо такова. Майка ми също се пенсионира сега като преподавател по... И знам какво става, особено в часовете по физкултура. В един момент ти гръмва главата, меко казано. И те са в основно училище, където там е още по-голяма лудница. Така че може би от такава подкрепа... Абсолютно си прав. Това е изключително ценно и става все по-ценно психологическата подкрепа, за да се справяш с този стрес, това натоварване. Между другото бяха правени изследвания в училище средно голямо. В голямото междучасие е шумът. Шумът, който се генерира, се равнява при самолетно излитане, което знаете колко е вредно за организма и затова имат слушалки, които заглушават. Така, натоварването, стреса е огромен, дори от шума. Нали. Не говорим, нали, тук проблемите, които се среща млади учител и да се сблъска и с това, както казах, обществото, което е деградирало. Нали. Много са проблематични отношението и на учениците, и на родителите към учителите. До някаква степен и разбираемо на база продукта, който излиза. Нали. Защото и родителите виждат, нали, колко неработеща е тази система и как тя бълва на компетентни хора. То е отделен разговор, може би, за отношението на родителите към учителите, което със сигурност също се е променило, но аз ще върна на бюрокращината в учителите. Много се говори за това, че учителите нямат свобода. Какво означава това, че нямат свобода? Каква е в момента системата всъщност? Точно така. Това е ключовият друг елемент, който отива вече към какво преподаваме. И това е много важно. Колкото е важно кой е в системата, толкова е важно и какво предлага тази система. Тоест, това са програмите, които трябва да се променят. Програмите, по които се обучават нашите ученици. Тоест, какво е заложено в програмата тези деца да научат. Ама ние като цяло те са предметно ориентирани нашите програми. Важно е колко предметно знание те ще научат, а не дали ще научат задълбочено и развиват умения на гласи, а пък предметното знание винаги могат да го карат имайки правилните умения, правилните нагласи на 21 век, те могат да научат всичко като предметно познание. Да не говорим, че с развитието, нали, на технологиите, нали, изкуствен интелект и така нататък, все повече значението на да знаеш някакви факти все повече намалява. Но да знаеш как да се добиеш тия факти, как да ги анализираш, критично да подходиш, дали са факти или мнения. Да, това е другото, между другото, което замерва PISA. Българите не правят разлика, българските ученици, между факти и мнения. Нали? Което е, нали, ключовото, което го виждаме, защо и свързано с медийната грамотност, която е изключително ниско ниво, защо вярваме на толкова много конспирации. Тоест, ние в момента имаме един учебник, който ти казва, ти имаш тук 6 основни теми, които трябва да покриеш. Всяка една от тях е по примерно 15 урока и ти си длъжен да минеш през абсолютно всичките уроци и да си предадеш материалата. Абсолютно, от една страна това е така. До голяма степен добрият подготвен учител може да намери свобода и въпреки тази формална система. Нали. Но тя свободата в момента е по-скоро на инструментариума, който ще използва, но той трябва да покрие това знание, защото ако не го покрие, ще, нали, ощети тези ученици, няма да са сравними с другите ученици, като ги изпитват на нашето изпитване, което между другото много е странно, че българската система тя се проваля и по инструментите, които са създадени да замерват нашата система, нали, защото се оправдават някой, че PISA не е инструмент за нашето замерване, ама нашите ученици
имат плачевни резултати на НВО-тата. Нали, и на националното външно оценяване. Това са изпитите държавните след 7-10 клас и ДЗИ на държавния зрел съюз след 12 клас. И там учениците са на тройки и четворки средни резултати и то при завишена система на оценяване. Тоест, те се равняват, голяма част от тях трябва по международните оценявания, където 50-60% трябва да покриеш от теста, за да имаш тройка. Да. При нас е 30, 25, 40, зависи от скалата, да може да минем. Тоест, и при такава скала ние имаме тройки и четворки. Разбирате ли за какво говорим? Нали? Така че ние се проваляме и на нашите инструменти за замерване. И идеята ми е, че ако учителя не успее да покрие това учебно съдържание, той прецаква тези деца. От гледна точка на българските измерватели, защото няма да им е дал това предмет. Тоест, когато се говори за промяна в учебната програма, кой трябва да седне и да каже: пичове, тук по география има примерно супер много глупости, които учим, трябва да 30% директно да ги махнат и да се промени тотално начина на преподаване, защото това, което чух, фактически 2016 има нов закон за предучилищното и училищно образование. От тогава има нова образователна форма. Промениха се някакви неща. Които се сменят са, че примерно един материал се мести от 10 в 9 клас. Ето тези козметични промени и този разговор. Ти знаеш какво се случва всеки път, като някакво произведение се махне или се сложи от 5-6. Цялото общество реагира и ние си говорим дали произведението се случи в 5-12 клас, дали е част от задължителната програма или не. Разговорът на такова ниво е много нисък, разбирате ли? Ние не трябва да си говорим за съдържанието от тази гледна точка. Ние трябва да знаем какво искаме в 12 клас да могат като умения, нагласи да имат нашите ученици. Какъв е абсолютният минимум? Защото ти трябва да имаш минимум от някакви познания, предметни, базови знания. Но как да стигнеш до тях? Как в края на определени периоди учителя да достигне своите ученици, да е пълната свобода, която той да има, с инструментариал, който да използва, учебните помагала, които да използва, всички тези неща, които да може той да достигне до крайната цел, да му съде свобода. И другото нещо, свободата дава възможност на учителя спрямо неговите ученици, спрямо нивото на неговите ученици. Ние замерваме, разбирате ли, сравняваме учениците по средните резултати, а не по добавената стойност. Защото е много важно не да сравняваш по средните резултати две училища или две паралелки, а добавената стойност, т.е. базовото ниво, от което са тръгнали, пътя, който са извървяли. И това оценяваш приноса, който е допринесъл този учител и това образование там, което е дано на тези деца, спрямо техния ръст, защото средното ниво може да е средно и те затова са и успешни и най-добрите ни ученици, защото те ходят на частни уроци. И те компенсират. Те имат възможност техните родители да компенсират дефицитите на образователната система. И това е още от времето, когато аз кандидатствах след 7-ми клас. Още тогава ходихме на частни уроци и това беше в основата на всички, които имаха някакви по-добри оценки и влязоха в елитните гимназии. Фактически те ходиха на частни уроци. Да. Добре, как тогава да се промени това нещо? Аз видях една практика, най-вероятно знаеш повече, които можеш да споделиш. Естония, която е лидера на тези изследвания в ПИЗА, едно от нещата, които те правят е първо, по отношение на профилирането, там не е след 7-ми клас, а е след 9-ти или след 8-ми или след 9-ти. Мисля, след 9-ти, да. Което има много голяма логика, защото 7-ми клас моя случай беше така, но вярвам и в другите е бил така. Единият родният ти казва: тук дай по-добре отиди в Варна, примерно в езиковата, дай иди в правец, защото компютрите са бъдещето и ти много не си наясно, особено в тая възраст, да вземеш такова решение, което, каквото и да си говорим, до голяма степен е определящо за посоката ти и бъдещото ти развитие. Тоест, това е едно от нещата. Второто, което чух министъра на образованието да говори, е, че първите 2 часа в Естония са, как ги нарече той, часове по феномени или нещо такова, в което се обсъждат културни някакви фактори, неща от живия живот, които могат да ти помогнат. Такива проблеми, свързани с актуални проблеми, неща, които се случват в света. Нали? Неща, които развиват умения, не зазубране на знания. Това, що не се прави, примерно, в България?
Точно така. Значи проблемите са най-различни. Спокойно можем да обобщим и да видим опита на най-добре представящи се държави и да го интегрираме спрямо и нашия контекст, разбира се. Много е важно, нали, какво е успешните системи, на какво се базират. Най-успелите хора влизат в системата, подпомагат се, пак казвам, тези хора, обучават се непрекъснато. От най-ранна детска възраст, колкото се може по-рано, децата влизат в образователната система, за да не се губи време в тяхното развитие, базовите неща да могат да се развиват като умения. Учат се умения, нагласи, свързани с критично мислене, работа в екип, социално-емоционална интелигентност. Тези неща, които са пряко свързани с живота, учи се междупредметно. Тоест, тези въпроси написани са междупредметни. Той свързва знанието от най-различни предметни области, интегрирано как ще ни потрябва. И в нашето частно училище в УФКИН това правим също. Какво се прави? И това са най-добрите модели, нали? Свързано с един предмет, примерно, ако учиш за, да кажем, тракийските съкровища или други вид съкровища, които се учат по различни човека, що човека и природа, нали, ги интегрираш като по един предмет, примерно, учиш основните, в другия предмет изработваш по технологии и предприемач, може да изработиш макети на това. По математика, какво съм правил аз? Изчислявали сме колко би струвало това съкровище към днешна дата. И там си говорим вече, първо, математическите операции, второ, си говорим за как цените се нарастват с времето, себестойността се увеличава, как стойността на това съкровище е отвъд неговата цена на едно злато и културната стойност. Тоест всичко е свързано в всички предмети към една цел, една обща цел за конкретния, така да кажем, юнит или раздел, който учиш. Всичко е интегрирано, така че децата да виждат смисъл от това, което правят, то да е интересно. Ние с Йоана и Йоко имаме един подкаст, където там си коментирахме темата за образованието и едно от нещата, които и двамата се чудихме, защо в училище не се учат неща, от които след това всеки се интересува. Примерно как да си купиш апартамент, как да стартираш бизнес и ако стартираш бизнес, какви разходи имаш, нали? Колко са разходите за осигуровки, колко са разходите за счетоводство, как да си направиш бюджет. Такива базисни неща, които след това всеки един реално трябва да се сблъска с тях, но се сблъскваш по неволя на обстоятелствата, нали? Ако нещо стартираш и вече загубиш супер много време и пари, тогава научаваш и обикновено го научаваш от интернет, от някакви видеа, статии, книги, а в училище няма ги тия работи. Ето такива неща е важно да бъдат заложени в съдържателната част. И свободата вече на учителя как да достигне така, че децата да получат по най-лесния за тях и спрямо тяхното ниво начин тези познания в живота, в практическото. Част от написа нещата са точно такива. Нали? Как това познание да го използваме, за да ни помага в живота. Нали? И това е част от Кой трябва да ги направи тези промени? Как се взимат? И един статус на Иво Сиромахов четох преди време, с който също бях много съгласен, че трябва да се учат как работи София, какво прави кмета, как се избира кмет, как работят общините, какво правят общинските съветници. Неща, които те разпределят огромни пари и всъщност оттам тръгват злоупотребите, защото хората въобще не се интересуват кой разпределя парите, какво е това обществена поръчка и колкото повече хората неглижират тия теми, толкова по-нагли са кражбите, нали? И това го няма в училище. Гражданската грамотност, предприемаческия дух, за който ти говориш, финансовата грамотност са ключови умения, по които нашите ученици отново са на последните места на всички замервания. Има тук-таме в програмата заложени някакви споменавания на тези неща, но те са много малко. Виж, тук идва проблема и че самите част от нашите учители, те не са подготвени да отговорят на тези изисквания. Затова подкрепата и продължаващата квалификация, това което казвам, следващия елемент, нали, от обучение и подкрепа на хората, които са в системата, за да отговорят на тези нужни са големи. Аз мога да ти кажа, в разговори с хора от София работещи, на добри позиции и заплати, те също нямат тези базисни познания. Те се чудят защо имаме
няколко кметове в София, представяш ли си? В смисъл, те не знаят, не могат, ама как така ние имаме няколко кметове, нали? Базови неща липсват в нашата система, които са свързани с това. Ама кой ги навежда тия промени? Промени се навеждат от експертите, чрез промени в Министерството, които се одобряват от парламента, Народното събрание се гласуват. Ти спомена за промяната в закона, която беше последната. Ама и там едва успяха да се съгласат за някакви базисни, някакви промени, но те често не могат да се съгласат. Ти сам каза за учебниците. Ами това е голям. Примерно, БСП искат и основно техния разговор за промени в образованието дали да има 1-2 учебника. Представяш, ние си говорим в днешно време, партиите спорят и част от партиите искат просто да има един учебник. Когато целият ресурс в света е, нали, може да имаш досег до него и да учиш от всичко, те спорят за това дали има един учебник и кое издателство, как да се завъртат едни пари, за да печати тези наши хора да печатат това. Разговорът е на изключително ниско ниво. Не си говорим за важните неща в образованието и за важните промени. То накрая пак опираме до това, че чувал съм, че и много обществени поръчки се крадат от директорите на училищата, защото директорите всъщност са тези, които разпределят парите, нали така? И ако има някакви... Айде да не казвам, защото нямам... Споменах, че майка ми и баща ми са учители. Чувал съм някакви неща. Но да не давам примери, защото не са ми разрешили да говоря, пък и не съм проучвал нещата в дълбочина. За такива съмнителни разни неща, които се случват в различни училища и съм сигурен, че на всяко място в България се случват такива разпределяне на средства. Тоест, ако някой краде и прави далавери и няма никаква безнаказаност, накрая пак стигаме до проблема с корупцията. Проблемът с корупцията е основен навсякъде, нали? Иначе абсолютно си прав. Ключовите, освен учителите, са и директорите в образователната система. Това са хората, които градат визията на съответното училище. Те допринасят, разпределят средствата, нали, които са делегирани. Много ключови хора, които трябва да са визионери, трябва да имат всички тези умения, този поглед, трябва да са добри менеджери. Те също трябва да са част от тази промяна, така че да стават директори най-подготвените, наистина от най-подготвените, най-много подготвените. Да могат също те да бъдат подкрепени. Нали. Това е ключово, за да може да се разпределя финансовия ресурс, защото средствата, които отделя държавата за образование, са недостатъчно. Ние трябва да вдигнем процента от БВП, който се вкарва в образователната система. Колко е в момента? Доста по-нисък спрямо средния за другите държави. Най-успешните отделят с 1-2% повече, което е много. 1-2% от БВП е страшно много. Да, по-високо, отколкото е у нас. И съответно, обаче другия проблем е как се изразходват тези средства, защото ние ефективно имат средства в българската образователна система, но те се изразходват неефективно. Често обученията са от определен кръг организации, нали, които проформа правят обучението на учителите, което е най-ключовото съпътстващо обучение. Нали. Отиват пак в определен кръг средства. Средства, които се отпускат пак за учебниците, пак отиват в определен брой издателства. Точно тази корупционна схема или на граници на корупционната схема, нали, са изключително вредни. И ни води към по-лош начин на живот, защото, нали, в дългосрочен план резултатите са, че децата стават по-тъпи, по-некритични, още повече се краде и още по-лесно се манипулира. Само искам да ти кажа нещо, нали, защото някои пък обвиниха децата ни, че са много тъпи, неограничени. Нали. Проблема не е в децата. Нашите деца не са с по-малки потенциали и възможности от другите деца. То даже има друга система, която измерва до 4-ти клас, ако не се лъжа, Pearls, някакво друго изследване, където пък сме TIMSS и Pearls, да, измерват до 4-ти клас. И тук е интересен феномен, може малко 2 минути да се отделим за това. Да. Там интересно, че сме на добри резултати. Сравнително добри и високи резултати. Но при нас това, което не се оценява, много е странно замерването на има пряка корелация. Тоест, когато на Teams в дадени държави се представят добре учениците, те после и на PISA се представят добре. При нас ни са аномалия. Това не се случва. Добре и после. Да. И все още, нали, няма не е проведено изследване, което да... Защото трябва в детайли да се види защо се дължи това. Но е близко до акъл. Да, проблема е шока, който се получава при нас 5-7 клас. И аз бих казал, че има и още един проблем. Нали. При нас в 1 до 4 клас е лесно да бъдеш отличник,
сравнително. Защото предметното познание все пак е сравнително лесно. И е лесно да станеш отличник, без ти да си развил тези умения и нагласи, които са нужни като цяло. Защото при нас, мога да кажа и по математика, и затова според мен после 5-7 клас идва огромния шок. Освен, че системата смазва децата с много предмети, много безсмислено познание съдържателно, което трябва да се премине, с много нови неща, с много изисквания. Отделно децата не са научени да мислят. В математиката това е ключово. Те са научени просто да знаят 2 плюс 1, че е 3. Ама какво стои за действие събиране? Какъв е смисъл на действие събиране? Какво е логическото мислене? Къде е усет за числата? Къде се използва? Това го няма. И те са отличници да кажат колко е 2 по 3 или 2 плюс 1, но не могат да обяснят какво се стои след това. И в 5-7 клас, като тръгнат по-сложните концепции, те са загубени, защото нямат основа. Аз мога да дам един субективен пример, който според мен доказва същото в спорта, че особено когато аз играех баскетбол, имахме на младежко ниво отбори, които ходеха на национални отбори, на национални европейски първенства, играеха с някои от най-добрите в Европа, които след това, примерно 86-ти набор, един от най-известните, бяха победили дори Испания с баскетболисти, които след това играха в NBA, печелиха Евролига и какво ли не. И след това някъде до 12-ти клас връзката се къса и нашите баскетболисти рязко приключват своето развитие заради ред проблеми там в федерацията. Нещо подобно. Пак систематични проблеми на системата. С треньори, с схеми, там с първенствата, че се правят така, че определени клубове да постигнат добри резултати. Няма неподкрепа за българските играчи и така ли не. Нещо за учителите, което мен ме шокира, а може би не е толкова шокиращо, за средната възраст на учителите. Каква е? Би ли споделил? Над 50 години е средната възраст. Тук идва и този феномен. Много е трудно на тези колеги да достигнат децата, защото разликата вече в поколенията, във връзката между тях е трудно да бъде изградена. И наистина тези колеги се нуждаят от подкрепа в това, за да могат да намерят връзката с тези, защото поколенческата разлика вече става по-голяма, нали. Измерима само в просто години не е. Тя се умножава вече в разликите, в интересите, в подходите, които да използва, за да достигнеш до тези ученици. Просто става трудно. Технологии, хората над 50 години, голяма част от тях. Ама как да е, когато 10% остават, нали? Да. Точно това си говорим. Аз го почнах този разговор, че може би ще намерим нещо положително и оптимистично, ама все по-малко оптимистични неща виждам. Толкова много неща трябва да се променят по веригата, че ако това не стане основен държавен приоритет, то няма как да се промени. В смисъл, как трябва да накараме държавата, пичове, ще изчезнем? Абсолютно, проблема е много сериозен и ето, ти сам каза, те се оправят, ама ние на Teams и на първо сме добре. Ама хора, независимо, че сме добре там, какво се случва след това? Нали е важно накрая какво излиза от системата? Ами ние ако сме една фирма, нали, българското образование е една фирма и една фирма бълва над 50% брак в продукцията си, брак, нали, защото това е свързано с да си невъзможност ти да... Тази стока е негодна. В случая нашите деца, за съжаление, те са неравнопоставени на другите деца. Тази фирма ще съществува ли? Ако 50% от продукцията е брак. Няма да съществува. Проблемът е изключително сериозен и ние търсим непрекъснато оправдание. И казваме, PISA не е важен. И тук искам да спомена това, което си говорихме преди теб за БВП на глава на населението. Има изследвания, не малко, за каузална връзка, т.е. за пряка връзка, че свързана с резултатите на PISA, които постигат учениците, и тези резултати как отговарят на темпа на растеж на БВП на нацията. Тоест не да умножаваме PISA. Има изследвания, които показват директна връзка, не просто в образованието, а резултатите в PISA. И Сенка Христова е един такъв български изследовател, който много добре показва прегледа тези изследвания, ето ти ще покажеш. И това показва, че колкото по-добри са резултатите на PISA, толкова по-голям е приръста, темпа на ръст на БВП. И другото, което разглежда това, беше пресметнато, мисля, че около 85 милиарда евро отговаря 25 точки. Тоест ние 2015 беше пресметнато, че ако на 2018 покачим резултата на PISA с 25 точки,
това би корелирало, би довело до размер на 85 милиарда повече евро до 2060 БВП да генерираме. Представи си, нашите резултати сега знаеш колко паднаха? Точно с 25 точки, вместо да растат никак. И това може да бъде калкулирано сега от изследователите, колко много пропуснати ползи за растежа на икономиката. Тези деца, които сега са 15 годишните, те ще гласуват, те ще правят тези пенсии, ще ги изкарват за това, което си говорим. И ние просто сме в изключително тежка, сериозна ситуация. Аз съм показвал и друг път една статистика, сега се опитвам да я намеря, която пак е по подобен начин олицетворява и показва това нещо, че най-богатите държави имат пряка връзка с индекса на иновациите. А иновациите са свързани с образованието. Колкото по-образована е една нация, толкова повече нови неща може да разработи. Тоест, колкото по-дълго подценяваме този проблем, толкова по-задълбочаваме проблемите и на мене ми се струва, че това наистина трябва да е като някакъв шамар. То очевидно, че от години всеки път прогресивно намаляват резултатите, ама вече трябва по някакъв начин да над 20 години ние си говорим и ние същи неща. Да. Това е тъжното. Ето тук видях сега един пост на подкрепа синдикат образование. КТ подкрепа синдикатите. Тук са описали някакви неща, че много зле положението. Тук дават някакви точки, които те предлагат. Учебните програми да се разтоварят от академични знания, за да се остави място и време за формиране на компетентности. Учебния материал по ключови дисциплини, като математика, литература, история и други, да се забави като скорост и обем. Надолу още някакви неща. Задължителните учебници в кавички, които носят огромна вина за тези резултати на ПИЗа, или да бъдат променени, но по-добре да отстъпят място. Така, описали са тия неща. Ти няма да ги чета всичките, могат да ги видят хората. Какво мислиш за тяхните предложения? И от друга страна, след малко ще пусне Янка Такева, която е от не знам колко години в този синдикат. И на синдиката представител. Да, и казва някакви интервюта, дет. Всичко е наред. Не е толкова зле. Не е толкова зле, всичко е наред, ние правим хубави неща. Да. Ами, част от тези предложения, те са задължителни да минат. Ние си говорихме и днес, ние си говорим, пак ти казвам, от 20 години, когато между другото тръгнахме на ПИЗа на 40%, сега сме над 50% функционално неграмотни. Ние растем и нещата са супер сериозни, но интересно, че едно от нещата, които не знам ти дали видя, на едно от обобщенията на синдикатите беше, че ако естончетата дойдат на нашите изследвания, ще имат тройки. Разбираш ли, така че пак синдикатите са едни вредни организации, за съжаление у нас, вместо да подкрепят учителите и да се стремат за успех на българското образование и съответно на колегите учители да ги подкрепят, те често са привърженик на защитата на старото и на издателствата и на липсата на реформи в образованието. И ако включим ученици от Сингапур, Китай, Ирландия или Естония в нашето си НВО, те разбираемо едва ли ще достигнат и тройка. Да, най-вероятно няма да се представят добре на немили недраги. Ако ги питаме, конкретно в фактологичен... Да. Но то, пак ще напомня, те нашите ученици се провалят на нашето замерване. Нашите ученици, които са създадени нашата система да отговаря на това замерване, те се провалят. Не, те са с двойки и тройки реално. Ами трябва да ги... То очевидно, че трябва да ги изринат тия хора от всички позиции. Как да стане това? Абсолютно, да, защото много е трудно. Разбираш ли, дори аз съм виждал, защото пак ти казвам, бил съм в различни начини, съм консултирал Министерството на образованието. Ние имаме огромен проблем в самото министерство. Експертите там, от години, десетилетия някои са там. Директори на дирекции. Аз съм виждал как да кажем, министри, които са били ориентирани към иновации, към реформи. Те саботират техните решения. Те саботират промяната. Те дават отпор вътре в системата, ама на уникално ниво. И тези хора остават след всяки министър, разбираш? И надолу по рулотата, т.е. по районните управления по образование, старите инспекторати и така нататък. Насякъде има съпротива на системата да бъде променена. Има
съпротива от страна и на родителите, разбираш ли? Защото пак там е разговора отново дали Иван Вазов ще се учи в този клас, кое произведение ще се учи, а не какво знаят децата, как да излезат с какви умения и нагласи. Разговора на системно ниво е сбъркан. Ще те помоля все пак да си помислиш за нещо положително, а преди това ще налея още малко масло в огъня на пропадането на нацията. Слушах в референдум дискусия за средното образование, където един учител по литература каза нещо много смущаващо, от което не съм изненадан, че при него идват студенти да практикуват занаята, така да се каже, и всъщност огромна част от самите студенти, които завършват и трябва да преподават, са неграмотни. Не могат да пишат елементарни неща, може би като пълен и кратък член, не знаят разлика между глагол и изказуемо. И как да стане работата, нали? Ами тук идваме към това, което си говорихме в началото. Кой влиза в системата? Трябва да влизат най-мотивираните млади хора. Най-можещите, най-знаещите. За да може да направиш промяната. Защото ти не можеш, когато самите, пак казвам, когато учителите нямат нужните умения, нагласи и познания, те как да ги предадат на учениците? Нали? Как да стане това? Няма как да стане. Нали, много е важно на входа да привлечем младите и мотивираме. Виж, тук кратко ще кажа и за заплащането, ако искаш, може да кажем. Да, за заплащането. Защото аз казах, това не е достатъчно условие, но е задължително. Представи си в големите градове и в София. Представяш ли си, в момента след последното увеличение, което ще влезе в сила около 8%, може би не съм смятал последните да видя, но около 1500-400-500 лева ще взима един млад кадър, когато влезе в системата. Смяташ ли си, че с тези пари ние ще привлечем най-образованите, най-успешните млади хора, за да влизат в системата. И виж, тук идва проблем, нали, това вече много мога да си говорим, но само просто да кажа, че на регионален принцип трябва да има някакъв смисъл. Защо? Защото ако 1500 лева в по-малките населени места могат да мотивират хора да преподават, нали? Защото там за София и за големите градове, и някой казва, ама то София и големите градове не са. Ама в София и големите градове са средоточени и най-голям процент деца. Така че ние на най-големия процент деца предоставяме изключително в повечето случаи. Защо? Защо пак го казвам? Не бе, тези хора, които са са мотивирани да бъдат учители, имат твоите нагласи, те и за 1500 ще влязат. Но те са много малък процент. Промяна отново пак говорим и в обществото, трябва средното ниво да е високо, за да може да имаш системна промяна, а не да са единици тези хора. Поне 2-3 пъти трябва да им увеличат заплатите. Но и след това да искаме изисквания към тия хора. Първо да им подадем инструментариум в университетите, да ги подготвим, после подкрепа. Да се промени и цялостно системата и учебния план, по който се учи. И тогава ще може да имаме и изисквания към тия учители, наистина, за резултатите. Ако сега приемем, че се случва някаква така радикална промяна, след колко време ще се усетят някакви разлики? Това е, че реалните резултати се усещат след горе-долу един пълен цикъл. Мащаба на резултати. Тоест 10-15 години. Периода от 10 до 15 години. Реалните промени. Но, виж, имаше някои от държавите, които сега бяха точно тръгнали по системни промени да правят. И на PISA те имат сравнително незадоволителни резултати. Обаче, тук е много важно, обществото и как се контактува с него. Да, хора, ние сме на правилния път, взели сме правилните решения, изисква време, визия, ние да го изпълним, нали? Не се притеснявайте, ние очакваме тези резултати, защото трябва време, за да се видят резултатите от едни системни промени. Трябва да излезе един випуск, който да премине през тези промени. Не знам. То за заплащането там е отделна тема за подкаст. Аз слушах ректора на Софийския университет, който казва, че трябва да се промени начина, по който в момента се плаща на калпак, така да се каже, на студент, така им се определя бюджета. Финансирането и те са принудени да отварят нови специалности, без да имат подготвени кадри, които да обучават студентите, за да може да имат средното образование същия начин. Бюджетите до голяма степен се финансира на брой ученици, а не на качество и на резултати на добавената стойност, за което ти го споменах. И отиваме към оптимистичната страна на нещата. Ти имаш тежката задача да я представиш. Нещо, което аз видях
Дигиталната раница е едно от нововведенията в образованието. Даже има клипче, което са направили в YouTube. Аз съм си го подготвил тук да го пуснем, защото и аз не знае какво е дигитална раница. Уникално име са измислили. Нека да видим. Първо, уважаеми Така беше някога. Днес е различно. В отговор на предизвикателствата, Министерството на образованието и науката създаде единна електронна образователна платформа – Дигитална раница. Тя е напълно безплатна, с бърз и лесен онлайн достъп до богат набор от учебно съдържание. За учителите тя е уникален инструмент за създаване на уроци. За учениците – виртуален портал към морето от знания. А за родителите – възможност да следят и подпомагат развитието на децата си. Платформата е за всички в сферата на средното образование, със специален фокус към персоналното отношение от учител към ученик. Защото бъдещето ни са нашите деца. Научете по... Добре. Добре звучи, нали? Добре, дигитална раница. Какво ще кажеш тук за това? Това е хубаво нещо, но това е просто един инструмент. Просто един инструмент. Хубаво е, че МОН работи по такива инструменти. Колкото повече възможности се дава на учителите и на родителите и на децата, на този важен триъгълник, който трябва да е равностранен, за да имаме резултати в системата, така да кажем математически, толкова по-добре. Но това не може, няма как да промени. Отново си говорим за козметични промени, които няма как да имат системно решение. Нали, няма как да окажат влияние върху системните проблеми. Хубаво нещо. Тук пък се залита, нали, пък почват хората в нашето общество да плашат и да дават примери, как редица успели държави се отказват от дигиталното и дават крачка назад. Ама те го правят след като си решили всички други проблеми и след като идваме по пирамидата на масло, да кажем, друг вид проблеми. Нали. Да, не трябва да се залита. Но ние сме далеч от това да залитаме в технологиите, в решенията близки до децата. Особено представям си в училища, които са в по-малките градове. Там просто технологиите са навлезли толкова дълбоко в образователния процес, че няма накъде. Между другото, по различни проекти, има и преди по финансиране, има много училища, които извън София, извън големите градове са добре оборудвани. Има и предвид. Да. Но знаеш какво се случва с едни дигитални дъски? Никой не работи с тях. С едни дигитални различни инструменти, компютри, те са заключени в един кабинет, защото първо често няма квалифициран човек, който да може да ги борави. То е оплаха, страх да се борави с такива неща. Тук последващото обучение и подготовката на тези инструменти да могат как да се използват. И те не достигат до децата. И ни пари, ето ти един неефективно влят финансов ресурс, защото са вложени средства, не се използва. Аз сега се сетих, даже бях забравил, ако гледат в Правец в бившето ми училище, ме поканиха да отида на подкаст. Там са си направили подкаст и викам, ще дойда, ма тогава точно трябваше да сменя датата и се забравих, трябваше да ми пишат, пишете ми, ще дойда. Но това е едно от нещата, дето според мен децата трябва да правят. Да се занимават по някакъв начин с видео, ако щеш продукция, монтаж, защото първо, че това е една от професиите на новото време. Второ, че те самите според мен имат огромен интерес. Интерес. Да. То в момента е обърнато, че самите ученици могат много по-добре да обучават учителите. Едно училище може много лесно да осигури студио, да направи там машини за обработка и така нататък. А това си е много ценна според мен професия. Но какви са светлите лъчове според теб? Има ли такива? Има. Не можем да кажем, че няма. Има страхотни хора в българското образование. Има страхотни учители, от които опит трябва да следваме. Примери, които трябва да следваме. Ноу-хау, което трябва да използваме. Има изключително много организации в България, в НПО сектора, с изключително успешни модели, които могат да бъдат репликирани. Другото позитивно е, имаме страхотни деца, които имат огромен потенциал, който за кратко време може да бъде реализиран при правилните инструменти, които бъдат използвани. Имаме примера на много държави, които са тръгнали, защото Естония, средата, да кажем, от гледна точка откъде тръгват, нали, и в каква история имат, е близка до нашата. И други, точно така. Комунистическа държава. Посткомунистическа държава. И ние знаем как
Нали? Им пътят е извървян. Имаме конкретни примери. Така че пътят е възможен. Успехът е неименуем, когато имаш обща визия. Ако се обединим в сериозността на проблемите, имаме обща визия. Вкарваме тези базисни неща, които работят навсякъде и водят до успеха. Имаме страхотни кадри, които да го реализират. Имаме обучения на световно ниво, които не се предлагат в българските училища, за съжаление, и не се отхвърлят. Пак заради тия корупционни практики и неща. Потенциалът е тук. Потенциалът е на лице. Иска се решение, иска се жертви, да се говори, че е трудно. То ще е трудно. Иска се политическа воля. Се най-вероятно, да. Политическа воля, топки или не знам как да го наречем, да се направят някакви радикални промени. Точно. Ако трябва да се съкратят някакви хора, дето нямат място, да се дадат много повече пари на хората, които трябва да обучават тия деца, защото учителската професия, каквото и да си говорим, в моя целия съзнателен живот, аз знам особено 90-те години какво беше да си учител, имайки предвид, че съм израснал в семейство на 2 учители, е доста сериозна мизерия. Докато и бяха принудени, както моите родители, вярвам и огромна част от родителите на други такива деца, да търсят някаква друга работа, да почват някакъв бизнес, за да може да изкарват някакви допълнителни пари, защото тогава заплатите бяха по 300-400 лева. Аз съм 19-ти учител в нашия род и аз така съм израснал в такова семейство, така че и дядо ми, майка ми, баща ми, нали, и аз съм в наболелите проблеми. Само да ти споделя един факт. Преди 10 години, 2014, когато станах учител, заплатата ми в крайно квартално Софийско училище, което доста проблематично училище беше. Мисълта ми, че там в София имаме много проблеми. Нали, също с това. Беше 462 лева. Само да ти кажа за сравнение, квартирата, с която живеехме с моя колега учител, знаеш колко беше? 500 лева. Да. Така че, нали, това е пак, но пак да ти кажа, това е задължително особено недостатъчно, за да успеем в нас. От тези неща, които си донесъл, като листи, има ли още нещо, което искаш да споделиш? Това бяха. Ние засегнахме повечето неща. Аз тук си бях донесъл различни данни, така че да съм коректен. Мисля, че през по-важните неща успяхме да преминем, да набележим най-важните проблематични условия и неща, които се случват у нас, и наистина се надявам да сме показали, че проблема е много сериозен. Но осъзнатостта за него е малка. Много колеги, експерти и учители уважават проблема. Подценяват го. И аз си мислех, те младите ще се оправят, дай да не ги таковаме, всичко е точно, ама сега като видях това и като се замислих на тия данни, наистина нещата имат нужда от радикална промяна. Добре, аз ти благодаря за това участие. Със сигурност ще продължим да си говорим някой друг път, ако имаш пак време и повод да говорим на тая тема, защото очевидно, че е една от най-важните, ако не е най-важната тема, която трябва да е на дневен ред българското общество. И аз ти благодаря за поканата. Наистина и за мен образованието е най-важното нещо, което съдържа и сътворява всичко друго в нашето общество. От тук насетне всички професии, всички институции работят с продукта, умни, който... ще имаме и пари, така да го кажем. Така е. Ще имаме и пари и време е не само да си говорим, но и да започнем да действаме. Добре, благодаря ти и довиждане, уважаеми приятели. Чао!